Бихте ли се представили как се казвате? Славка Петрова Кушлева. Откъде? От Розово. От Розово. Колко години ръководите състава, който се представите? 40. А групата от колко човека се състои? Сега сме само 15, но сме били 44. А млади хора при вас има ли привлечени? Трудно се привличат, защото пътуват, не могат да присъстват на репетиции. Когато имаме участие, също е трудно. А бихте ли ми казали какви участия имахте за тази година? За тази година? Местни празници, които сме празнували. Бърцело сме участвали. Да. Натолка сме участвали в Дорково, Костандово, на такива събори. Не бяхте ли на Дорково? На Дорково не сме били, да. Не сте били. А какви участия предстоят от тук нататък? Дано сме живи и здрави и да поддържаме традицията да го има, състава да го има. Това е много важно за Розово. Благодаря ви и все така да радвате хората.